момчето, момчето, момчето. Момчето, момчето, момчето. Момчето, момчето, момчето. Децата, детето. Децата, детето. Децата, детето. Децата, синчето. Децата, синчето. Синчето на тате. Синагата на тате. Любимото дете на тате. На тате, детето. Какво ми прави бебето, а? Какво ми прави момчето? Какво ми прави момчето? А, тате? Какво правиш, сине? А? Лежиш ли си, тати? Лежиш, тати? А? Браво, не, тати, детето. Ами ще го изпапа, тате, това бебе, бе. Това бебе ще го изпапа, тате, бе. Умолихме ли си, тати? А? Умолихме ли си? Чай, тата, водица да си пия. О, си издържа.